Мит ли е, че пластмасовата решетка за отводнителен канал не се поставя пред гаражи? Тази жилищна сграда е на повече от 5 години и под нея има подземен паркинг с 20 паркоместа. Всеки ден от тук преминават тези автомобили, сутрин и вечер, а понякога и по няколко пъти в деня. Отводняването на площадката е решено с дренажни канали Lexon с пластмасова решетка и вече няколко години те издържат на това ежедневно натоварване. И не само това! Пластмасовите решетки не корозират и са с добавена UV защита, което ги прави устойчиви на атмосферните условия, а и изглеждат добре след няколко години употреба. Ако вече си убеден в здравината на пластмасовата решетка на Lexon и искаш да решиш проблема с отводняването на площадката пред дома си, дренажните канали Cell-Line са твоето решение. Може да ги закупиш и от нашите партньори в страната, ще ги познаеш по брандираната опаковка. Lexon, вече повече от 10 години ние се грижим за отводняване на покрива и градината на вашите клиенти.